И да, знак, аз съм Minecraft 55 от YouTube, Vivok съм Месо с 200 и това ми е кандидатурата за знак с View. И да, тук съм подготвил една къщичка. На креатив мод съм, на креатив съм, за да летя и да ти показвам всичко. Там материалите ми са нататък в една моя къща. И да, ето направих тази постройка. Тук enchanting table до 30 левел. Ето да. Тук съм си направил някаква зомби като пазач, все едно. С енчантнати дъма брони. Тук на следващия етаж има нещо като тераса, да, и тук гледа към водопад. Ето. И тук съм сложил по 3 айрон голема. И сега ще ти покажа в един мой синглплеер, дето го имам от 2 години. Направих някаква къща, ама е смешна, но все пак ще я покажа и ще чакай да дам на пауза да ти я покажа. И да, тук съм. Това го имам от 2 години, тук всички работи са енчантнати, защото това ми е все пак първия Майнкрафт свят. Опа. Първия Майнкрафт свят ми е все пак това. И сега ще покажа за първи път в Майнкрафт какви смешни къщи съм правил. Ето тук да. Ето тук какви работи ми. Това ми е първия Майнкрафт свят. И да, чакай сега да ти покажа къщата, дето съм подготвил. Тук също имам една къщурка, дето съм си я направил. Тук мивка, такива работи. Тук сладилник. И сега ти покажа постройката, която съм направил. Тук имам ферма. Тук има хайран голем, ама... Ето е постройката, смешна е. Тук някаква фирма се опитал да правя, но нищо не стана. Тук цветенца. Това ми е кучето. Ето я. За днес не съм използвал креатив мод. Тук 2 печки. Опа. Няма да се печета. И тук нещо като тераса. Ето да. Към Villager се също вижда. И знак, това беше от мен. Надявам се да ме приемеш в това. Надявам се да ме приемеш в знак с View. Аз съм много голям фен. Почти всички тези клипове съм гледал. С нетърпение чакам да излязат нови клипове. И това беше всичко от мен. Чао!